Григор Димитров пристигна в София за участие в турнира София Оупен. Той кацна на Народна Земя в компанията на своята приятелка певицата Никол Шерцингер. Двойката успя да избегне журналистите, които чакаха на випа на летище София. Няколко от феновете на Димитров обаче успяха да се снимат с него и получиха автографи. Димитров и неговата половинка бяха във видимо добро настроение. В събота от 13 часа българският нашия ще даде пресконференция преди началото на турнира в Арена Армеец. Той ще стартира участието си на София Оупен директно от осмина финалите в четвъртък 9 февруари.